В неделния ден на 24 ноември, когато Православната църква почита една от най-образованите жени на своето време, света великомъченица Екатерина, едноименната църква в село Църквище отбеляза храмов празник. По традиция, негово преосвещенство, ловчанският митрополит Гавриил, в съслужие с местни свещеници, отслужи тържествена литургия в храма. Множество вярващи присъстваха на службата и си запалиха свещ за здраве и благополучие. Събитието уважиха кметът на селото Динчо Рашев, председателят на Общински съвет Златица Младен Медаров и други представители на общината и селото. Митрополитът поздрави всички с празника и пожела здраве и благоденствие. Той разказа за светицата, нейното житие и мъчения в името на вярата. Митрополитът раздаде на вярващите нафора и осветени икони. Приготвен беше и празничен постен бобен курбан, който беше раздаден за здраве. Главен майстор на курбана беше Димитър Петров, а негов помощник Цветана Бошкова. От администрацията на селото бяха приготвили и риба за присъстващите.